килограма и нещо. 300 грама някъде. И това е без патроните. Патроните тук са цели в патрони. Пълно. Сега няма. Но това е кутията за патрони. Аз искам да видя само как тук се слага. Патрони са такива големи и щиш. Тук е истински. Петрова, всичко е истински. Сега, това животно е било много стара пушка, 1800 и някоя година. И се е пълняло отгоре. Тъпчат с шомпула и от тук с капса натискат назад, штрака, капсата се възпламенява барута, куршум е топче, кръгло, излита. Приправили са ги, сложили са и този механизъм, който се вижда от друг цвят от бронз. С така е направено, че като заредите назад, тук се отваря и вече тук може да се пъхне патрон, отрязат от тук цевта и не се пали с капса, а от тук се пъха патрон. Затваряш така, стреляш, взривява се, гърби. Патроните са били вече с други куршуми, не са кръгли, а са по-дълги, но пак са били заоблени отпред и са имали хартиени гилзи. Те са навосъчени, да не се увлажняват, обаче от дъжд, от влага, навлажняват се и когато стреляш един път, когато трябва да заредиш наново, да извадиш старата гилза и да сложиш нов патрон, обикновено заяжда. Почват сега с шомпула да избиват старата гилза и се забавят. Стрелбата много бавна. Не знаеш кой ще заеде, кой няма да заеде. Като се съхраняват боеприпасите, всъщност боеприпасите се навлажняват по някакъв начин, винаги не се знае кой ще гръмне, кой няма да гръмне. Има голяма вероятност някои да не гърмят наред. И затова по време на Плевенската епопея, по време на освободителната война, на първата атака на Плевен са били с тези пушки, руснаците. И какво се оказва? Турците са с много скорострелни американски пушки, къси, с много голяма далекобойност, по-малък калибър и на всичкото отгоре са били и повече по състав. И затова атаките на Плевенската крепост се провалят и дават няколко хиляди жертви. Загиват и румънци, загиват много руснаци. Когато разбира, че оръжията не са равностойни, тези пушки са много стари, те са имали в Москва новите пушки Бердан 2, които са били долу-горе равностойни на турските пушки. Мартини, Пибоди Мартини са казвали пушките, те пак са американски. Вие сте виждали и по филмите ковбойците, тук е дет така зарезва, штрак, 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 штрак. Да, че те са мънички, леки. Да, и са леки, и са по-скорострелни и по-далекобойни. Тежка е. И те са, значи, виж как е старото оръжие, са го ползвали дълго, като копие, замества копията. И като тръгне на атака, щика е 60 см, много дълъг щик, по-дълъг от този няма. Докато следващите на винтовките вече ги правят 50 см, по-къси са, даже има изгъваеми. На калашник автомата, знаете, това е един като нож, вече още по-къси. Те са още по-къси. Значи руснаците, военната стратегия е била такава. Той казва, щик юнак, патрон глупак. Значи те са гледали повече на щикова атака, да прави атака, с щика да забожда, отколкото да стреля отдалеко. Предпочитали се да тръгнат в атака и тогава, които имат по-скорострелно оръжие, ги разстрелват направо. Или примерно, някой когато има хубаво, примерно такива пушките преди